Ето, приятели, това са въпросните бибитки. Как да демонстрираме, защото нямам стойка в мене. Имах едно. Това ако е примерно стойката, това се монтира тук. Завива се. И стои на стойката. Пръчката. Имаме ли нещо? Ето. Тук идва пръчката и чакай само, че това да сваля и след жестокият удар значи може да се направи много чувствително. От тук може да се регулира чувствителността. Ние най-вероятно ще го държим навито до край, защото все пак сме за ядро. Свети. Ето, това представлява. Това е. Благодаря за вниманието.